Честита победа, отново категорично 3 на 0 над Левски. Твоя коментар? Добър матч за нас. Третия гейм определено отбор на Левски игра по-добре. Ние направихме малко повече грешки. Не бяхме достатъчно концентрирани. Аз също в отделни моменти не можах да избера най-точните хора, към които да подавам, но за радост матч свърши 3 на 0 за нас, което беше и това, което търсихме. Левски като че ли не успя да влезе в матча, това продължи 2 гейма. Това улесни ли ви? Преди 2 гейма играхме волейбол на много добро ниво. В третия гейм имахме Николай Учков, който беше сложил отбора в раницата и го носеше на двоен, на троен, на четворен блок от 5, 6 и 7 метър. Така че, когато един човек играе като него, трудно отбора му да загуби. Определено, обаче ти не прави много точки в този матч. Да, имаше просто удобни ситуации, които успях да пусна топката. Отбора на Левски не беше достатъчно внимателен в тези моменти, така че аз определено в атака и извлякох максимум от себе си и също така няколко пъти. Те скачаха, аз се подавах. Така. Добър матч в това отношение. Класирахте се за полуфиналите, сега там ви чака отбор на ЦСКА. Ами да, ЦСКА е много познат противник. Знам, всяка година играем полуфинали, финали с тях. Полуфинали за Купа на България, така че нито ние ще ги изненадаме тях, нито те ще ни изненадат нас. Традиция. Последните матчи. Да ги биеме ние. Надявам се и този път да не се различава от миналите, но ако те играят по-добър волейбол от нас, сигурно ще успеят да ни победят. Обаче имат домакинско предимство. Домакинско предимство имат, ако играят в зала Васил Симов. Играят тук, няма домакинско предимство. Добре, успех пожелавам. Сме играли повече мачове от тях тук тази година. Така че домакинство принцип играят собствената си зала. Благодаря, успех.